че не е актуален G. Респект е думата, която нямаш ти. Затова съм тук да сбъдна твоите мечти. Кефи ли те, как променят се нещата, откакто Саня и Мария влязоха в играта. Отъпкани пътеки, лесно се върви. Виждам много гей рапъри в коли. В рапа кеш няма, брат, рапа е любов. Трябва да го знаеш това, ако си нов. Годините минават и какво се промени? За нея, дето пяхме, пак останаха жени. Битки и бради, рапърски войни. Гледания V-бокс, пълно е с лъжи. На мене ми е все тая как стоят нещата, щото в студиото влизаме и правим се салата. Like this era. Това не е дис, това е просто дисера. Не е дис, защото ние сме на ход. Очаквайте ни в следващия епизод. Like this era. Това не е дис, това е просто дисера. Не е дис, защото ние сме на ход. Очаквайте ни в следващия епизод. Много долни хора се опитват да ме спрат. Всички комплексари не спряха да реват. Подаваш им ръка, а те ти я ядат. Rest in peace и шута в газа. Говорят за неща, които все още нямат, но за една черта готови газа си да продават. Take this, щото влизам с минис. Започваш да ме кефи, ще те хапна зорис. Говорят за кинти и големи успехи, но все още мама им купува дрехи. Борбата за лайк, това ли е кефа? За маси на парти и влизаш кенефа. Фалшиви са всички, искат парички и за това играят техни игрички. Фенове няма, не останаха с гей музика. Лапетата хванаха. Like this era. Това не е дис, това е просто дисера. Не е дис, защото ние сме на ход. Очаквайте ни в следващия епизод.